Кьоко Жингенци, Тим Барма, Кьоко Шушума, Самурай Бурас, Кьоко Шинкомбетени, Катана Великутърсово, Кьоко Шингаброво, Владиано Садово, Кьоко Шиньяко, Камбо София, Сейкен Добрич, Хикари Кряхна, Поета Стесия, Академик Свищов, Шугун София, Надежда Габрово, Сърбия и домакините от Ескен Стара Загора. Сенсей Николай Рачев, национален представител за България. Сенсей Асен Нацелов, женна управител на Съвет, който да. Сенсей Стоян Димов, изпълнителен директор на Българската. Заместник кмет на община Стара Загора, госпожа Красимира Чакова. Народният представител, господин Манойло Манев. Искам да ви представя и съдийският апарат. Сенсей Андриан Иванов. Сенсей Иван Иванов. Сенсей Мирослав Барков. Сенсей Петър Мартинов. Сенсей Георги Георгиев. Сенсей Даниела Динева. Сенсей Живко Андреев. Сенсей Висица Петрова. Сенсей Семир Мутишев. Сенсей Милен Петров. Сенсей Христо Христо. И сенсей Благовест Каваков. Сега искам да дам думата на госпожа Красимира Чакова, заместник кмет на община Стара Загора, да ви приветствам.